очичките така. Оли, колко сме настръхнали хубави. Няма как, ще даде чак когато... Чакай. Чочо, Чак. дай да гледам насам, защото гледам... Не! Ау, колко сме злобни. Това ги виждаш ли го, бе? Да. Така... Не ми го дам такъв хубав. Той мисли, че му дадеш долу. Много хубав, Боги, снимаш ли го? Изяде всичко. Кой го иши каката? Парченце остана. Съм много далече му го дай. Чочко, стига вече този шоколад, бе, маме. Чакай малко, чакай малко. Обърни към батко погледа. Да, точно така, точно така. Надолу сега, мамо, малко, да не се вижда бялото по гушката. Ето, Бого, снимаш ли го? Снимаш ли го, Боги? Шоколад? О! Шоколад? Я прелисти насам. Ей така! Бого, снимаш ли го, Бого? Да. А каката колко хубав? Да. Пожено, мамо. Не каката сега ще яде. Толкова има. Не, баткото ще каже. Батко, даваш ли, батко? Да. Баткото, да. Чочи, дай лапа. Дай лапа. Дай да открадне от масата да видим.